момента провеждаме изложение на 12 от най-добрите български висши училища в Република Северна Македония. Изложението беше провокирано от колешния интерес на македонските студенти да се обучават в български висши училища, а и от добрите образователни и културни връзки между двете страни. 12 висши училища проявиха интерес да вземат участие, както и много кандидат-студенти от Република Северна Македония, които имат възможност да се обучават в България по над 2000 специалности от различни професионални направления в повече от 30 висши училища. Най-голям интерес остава медицината, както и някои компютърни специалности, инженерни, психология, право и други. Висшите училища представиха на студентите възможностите, които те предлагат за предстоящата учебна година. Дипломата, придобита в България, е доста привлекателна, защото тя дава достъп до целия Европейски съюз, като едно признато или легитимно образование. Както вече казах, традиционни са връзките между двете страни в определени области, така че съвсем нормален и естествен интерес е на македонските студенти да се обучават в България.